Днес ще си говорим за историята на един астероид, който от потенциална заплаха за края на света се превърна в абсолютно безценна научна възможност. Това е един разказ за страх, за прецизност и за открития, който, честно казано, промени начина, по който гледаме на нашето място в космоса. И така, всичко започва с едно откритие, което предизвиква сериозна тревога по целия свят. Астрономите засичат една космическа скала, която изглежда, че се е насочила право към нас, и й дават име, което само по себе си всява страх. Въпросът, който всички си задават тогава е: наистина ли сме в опасност и как за Бога науката ще отговори на тази заплаха? Нека се върнем в самото начало, към 2004 година. Астрономи от Националната обсерватория Кит Пийк в Аризона откриват нещо, което на пръв поглед изглежда просто като поредната бледа точка светлина в небето. Оказва се обаче, че това е близкоземен астероид, който много бързо привлича вниманието на цялата научна общност. Името, то изобщо не е случайно. В египетската митология Апофис или Апеп е една гигантска змия, която е вечният враг на бога на слънцето Ра. Представете си, всяка нощ Апофис се опитва да погълне слънчевата ладия и да потопи света във вечен мрак. Този, меко казано зловещ избор на име, веднага създава една представа за космическа заплаха и, разбира се, подхранва медийното и обществено безпокойство. Ето го и числото, което предизвиква истинска паника. Първоначалните изчисления, базирани на съвсем малко данни, показват вероятност от 1 към 37 или 2,7% за сблъсък. Сега това може и да не звучи като кой знае колко, но в астрономически мащаб е изключително тревожно. Само за сравнение, повечето новооткрити астероиди имат шанс за сблъсък от порядъка на 1 на милион. 2,7% моментално превръща Апофис в един от най-опасните астероиди, идентифицирани някога. А сега, за да си представим мащаба, Апофис е просто огромен. Със среден диаметър от около 340 метра, той е по-висок от Айфеловата кула и е по-дълъг от 3 футболни игрища, наредени едно до друго. И въпреки, че е значително по-малък от астероида, който унищожил динозаврите, удар от обект с такъв размер би имал абсолютно опустошителни последици. Справо го наричат убиец на градове, защото енергията, която би се освободила при сблъсък, би била хиляди пъти по-голяма от тази на атомната бомба над Хирошима. Скалата на Торино – това е метод за класифициране на опасността от сблъсък. А ниво 4 означава близка среща, която заслужава много внимателно наблюдение от астрономите. Това на практика означава, че вероятността за сблъсък е над 1% и изисква активни действия. Това е най-високия рейтинг, даван някога на астероид по онова време, което, разбира се, предизвиква широко медийно отразение и създава атмосфера, която някои наричат атмосфера на края на света. Но, докато паниката расте, научната общност се заема с задачата, която умея най-добре – да събира данни, да проверява и да преизчислява. Историята на Апофис всъщност се превръща в перфектен пример за това, как повече наблюдения и по-добри изчисления водят до по-голяма прецизност и в крайна сметка до успокоение. Процесът, разбира се, е постепенен. Още до края на 2004, след като се открити по-ранни снимки на астероида, рискът за 2029 година е елиминиран. Облегчение. Но тогава се появява нов проблем. Една малка мъничка възможност за сблъсък през 2036 година, свързана с нещо наречено гравитационна ключалка. Това е една малка зона в пространството, през която, ако Апофис преминеше през 2029 година, гравитацията на Земята щеше да го изпрати на директен курс за сблъсък 7 години по-късно. За щастие, до 2013 година и тази възможност е отхвърлена. Остава само един единствен малък въпросителен знак за 2068 година. Тогава Апофис прави сравнително далечно преминаване покрай Земята, но това дава на астрономите перфектната възможност да използват най-мощните си инструменти. Целта е ясна – да го наблюдават и да прецизират орбита му с точност, която досега е била просто невъзможна, и така да сложат край на всякакви съмнения веднъж завинаги. И ето го, заключението. Този цитат от Давиде Фарнокия от Центъра за изследване на близкоземни обекти на НАСА слага край на десетилетия на несигурност. С тези думи Апофис е официално и окончателно премахнат от всички списъци с рискови обекти. Богът на хаоса е детрониран. Добре,
Но как беше постигнато това? Ами, ключова тук е използваната технология. Астрономите използват 70-метровата антена в Голдстоун, за да изпратят мощен радарен сигнал към астероида, а 100-метровия телескоп в Гринбанк приема отразеното ехо. Този бистатичен подход, който комбинира два инструмента, на практика удвоява силата на полученият сигнал и им позволява да получат невероятно точни данни, въпреки че астероидът тогава е бил на почти 17 милиона километра. Тази аналогия просто идеално илюстрира нивото на прецизност, което е постигнато. Представете си, да определиш местоположението на обект на 17 милиона километра с точност до 150 метра. Това е наистина изумително технологично постижение. И точно тази прецизност позволява на НАСА да обяви с 100% сигурност, че сме в безопасност. И така, заплахата изчезва, но историята не свършва до тук. Всъщност, тя става дори още по-интересна. Апофис се трансформира от обект на страх в обект на безпрецедентна научна възможност, в една истинска златна мина за планетарните учени. Запишете си датата. Съвпадението с петък 13 добавя щипка драматизъм към събитието, което ще бъде най-близкото преминаване на астероид с такъв размер в цялата записана история. Това е възможност, която се случва буквално веднъж на хилядолетие. За да добием представа, 32 000 км е едва 1/10 от разстоянието до Луната. Ще бъде толкова близо, че астероидът ще бъде видим с просто око от части от Европа, Африка и Азия. Ще изглежда като бързо движеща се светла точка в нощното небе. Ще прекоси небето за около час, движейки се със скоростта на звезда, но ще бъде видим и без телескоп. И ето го, може би, ключовият момент. Апофис ще премине под пръстенът от геосинхронни сателити, които обикалят на около 36 000 км и ни осигуряват телевизия и комуникации. На практика той ще се движи в нашия космически заден двор, но траекторията му е толкова добре позната, че няма никакъв риск от сблъсък с сателит. Преминаването през 2029 година ще бъде гигантски естествен експеримент и точно за това учените са толкова развълнувани. Силните приливни сили на Земята ще въздействат на астероида. Това може да предизвика свлачища на повърхността, които да разкрият свеж материал отдолу и дори да промени скоростта, с която той се върти. Да наблюдаваме тези промени в реално време ще ни даде безценна информация за това как астероидите реагират на гравитационни сили. И разбира се, човечеството няма просто да стои и да гледа. Няколко космически агенции вече подготвят мисии, за да се възползват от тази уникална възможност и да наблюдават събитието, така да се каже, от първия ред. Един страхотен пример за международно сътрудничество са няколкото планирани мисии – OSIRIS APEX на НАСА, която всъщност е пренасочената сонда OSIRIS REx, след успешната им мисия до астероида Бено, ще пристигне при Апофис малко след близкото преминаване, за да изучи последиците. От друга страна, предложената мисия RAMSES на Европейската космическа агенция има за цел да пристигне преди преминаването, за да имаме данни за състоянието на астероида преди. Заедно, тези мисии ще ни дадат пълната картина – преди, по време и след. Хайде сега да разгледаме по-широката картина. Защо историята на един единствен астероид е толкова важна за бъдещето на планетата ни и какво всъщност е нейното трайно наследство? Първоначалната тревога послужи като катализатор. Тя ускори развитието на глобални стратегии за планетарна отбрана, подобри международното сътрудничество и технологиите за мониторинг. Бяха създадени организации като Международната мрежа за предупреждение за астероиди, която координира обсерваториите по света, и Консултативната група за планиране на космически мисии, която обединява космически агенции, за да обсъждат възможни реакции при заплаха. С други думи, Апофис ни накара да се вземем в ръце. Това предложение на ООН само подчертава колко важно е това събитие. Целта е да се използва близкото преминаване на Апофис, за да се повиши световната осведоменост за астероидите. Не само за опасността, която представляват, но и за тяхната огромна научна стойност. И така, стигаме до решаващия момент. Истинската стойност на историята на Апофис не е в това, че той ще ни пропусне.
Тя е в това, че ни накара да се подготвим. Благодарение на него днес сме много по-способни да откриваме, проследяваме и характеризираме потенциално опасни обекти и вече имаме началото на план за действие. И с това завършваме. Историята на Апофис е триумф на научния метод. Тя ни демонстрира как можем да превърнем страха от неизвестното в знание. Но тя е и едно много важно напомняне, че Вселената е динамично място и нашата бдителност трябва да бъде постоянна. Уроците от Апофис ни подготвят за деня, в който следващото предупреждение може да се окаже съвсем реално.